презентация, затова че първо ще кажа на здраве. Здраве! Позволите на тайландските колеги да ме опитам, нека се дигнат на ръцете тези, които знаят какво е ЖК Тракия. Добре, а ЖК Скобелева майка? Добре. Понякога не ние избираме пътя, а той избира нас. Често ни се налага да променяме маршрута по независещи от нас обстоятелства. И когато това се получава, аз наричам пътя да ме избере. Ще ви споделя няколко момента от пътуването ми от Скобелева майка до Тайланд. За 7 месеца минах 20 000 км на автостоп, прикусих 10 страни, запознах се с няколко стотен човека и имах безброй приключения. Първият път, когато пътя ме избра, беше в Русия. Тък му бях тръгнал от Чечня към Казахстан, когато се качих на един стар КамАЗ. Беше вече тъмно и не много студено, около минус 15 градуса, когато шофьорът ми каза, след завоя има кръстовище, на което аз ще спра и всеки си поема по пътя. Да, но изведнъж точно на завоя преди кръстовището, една лека кола се вряза в нашия КамАЗ. На нас с КамАЗа нищо не нямаше, но леката кола беше пострадала. Когато приключихме да помагаме на пострадалите, беше вече 3 през нощта. Можех да продължа по пътя си след завоя, но 3 през нощта на минус 15 на празния път, това беше не най-доброто решение, затова реших просто да пътувам там, където пътува КамАЗа. А той отеше до Елиста. Елиста е един от будистските центрове на Русия. Наспах се много добре в този будистски храм, слушайки молитвите на монасите. След слушката през нощта и разговора ми с монасите на сутринта, вече гледах на живота и на нещата малко по-различен начин. 20 дни по-късно и някъде около 7000 км на изток, смятате надясно на картата, се качвам на автостоп в една лека кола, късно вечерта, и заспивам. Сутринта, без да искам и без да знам, се озовавам в Тибет. 8 години по-рано бях тръгнал за Тибет, но така и не го посетих. А сега на път за плажовете на Югоизточна Азия се озовавам в Тибет. Следващата случка също е свързана с храмове, но този път не с буддистки, а с православни храмове. Случва се в православния манастир в Тайланд, който посетих, за да навестя гроба на един приятел. И така се получи, че монастири ме поканиха да им помагам 2-3 дни. Тези 2-3 дни се превърнаха в 2 седмици. И тези 2 седмици не бяха прикарани на едно място, тези 2 седмици бяха прикарани в пътуване към себе си и към Бога. Понякога се случваше, че пътя ми избира с помощта на шофьора. Аз съм тръгнал на някъде, но шофьор ми казва, абе, тук има едно готово място, обикновено до където той пътуваше. И така се озовах на най-различни непланирани места, което е едно от което е малайзийския остров Пенанг, в който в мир и хармония съществуват китайска, индийска, малайзийска и много други култури. Истинско предизвикателство за стомаха ми. Понякога пътя ме избираше не с помощта на шофьора, а с помощта на хавлия за бани. В това селце, в сърцето на Кавказ, в Грузия, хазяйката на гест хауса ми даде хавлия за баня, на която имаше изобразен един много красив плаж. И пишеше някакво си ланкари. Във въпросния Пенанг, разглеждайки картата, видях, че наблизо до мен, на няколко сотни километра, има остров Ланкари. На секундата реших коя е моята следваща дестинация. Една седмица на Ланкари и реших да продължа нататък към Тайланд. Следващата, най-близките тайландски до земи до Ланкари беше един остров Ко Липе. И аз реших да го посетя на стоп. Ама как така, от един остров на друг остров на автостоп, ще питате ви. Да, лесно, на автостоп отнеме само една седмица в очакване и търсене на яхта и 4 часа по море и аз стигнах до съседния тайландски остров. Ко Липе беше много красив, много скъп, непристанен купон. Там видях, че се търсят доброволци за почистване на плажовете на съседния национален парк, който всъщност се оказа необитаем остров. Освен нас, 10-мата доброволци имаше само 2 тайландски рейнджери. Нямахме нито ток, вода, електричество, но вечерта се нареждахме на стълбите в очакване на летящите катерички.
спяхме безплатно на плажа в палатки или палатки в джунглата или бунгало на залива. Храните се също безплатно, лодка ни докарваше храна през 2-3 дни, ние си готвихме. Мога много да ви разказвам за този остров, но най-ярка представа ще добиете, ако сте гледали, ето тук чакаме катерички. Мога много да ви разказвам за този остров, но най-ярка представа ще добиете, ако сте гледали филма «Плажа» с Леонардо ДиКаприо, естествено без откъснати крайници и убийството. Този остров, там прекарах 2 седмици, които останаха едни от най-удивителните ми, не едния, най-удивителните 2 седмици в моя живот. С тези случки, които ви разказах, исках да ви кажа колко интересни и хубави неща ми се са случили, защото съм се оставил пътя да ме избира. Така че оставяйте се пътя да ви избира и му се наслаждавайте. Успехът е ваш, както и изборът. Благодаря.